В боят между ЦСКА 1948 и ЦСКА от 23-я кръг на ФБ Лига няма да бъде преместен на националния стадион Васил Левски. Решението е взето след заседание на експертната междуведомствена комисия на Български футболен съюз, в която участие взима и полицията. Така матчът остава по програма в неделя от 16 часа и 45 минути на стадиона в Бистрица. До евентуално решение за промяна на мястото на провеждане може да се стигне само при изрично желание от страна на двата отбора или ако двобоят бъде определен за рисков. От футболния съюз е инициирана среща с клубовете с цел постигане консенсус по отношение матчът в неделя, на която е присъствал само представител на ЦСКА 1948. Утре ръководствата на двата клуба ще се срещнат и с полицията.